Здравейте и добре дошли във втори епизод от поредицата във форма за сватбата. Днес, както сте видяли от заглавието, ще покажа с какво се храня през един мой ден. В момента часът е 8:30 и ние сме пред магазина и ще влизаме да пазаруваме, ще ви взема с нас и след това ще ви покажа всичко, което сме си напазарували. Хайде да започваме! В началото на видеото искам да вметна, че това са продуктите, които основно ние си купуваме. Не копирайте всичко това, защото всеки един от нас има различни нужди. Някои от вас може да имат, например, непоносимост към лактоза и поради тази причина да не е добра идея да си взимат толкова млечни продукти. Същото важи и за количествата, с които аз се храня. Не копирайте насляпо, защото за едни моите калории и макронутриенти може да са малко, а за други много. Може да си вземете някаква идея за рецепта или нещо подобно и да я използвате по някакъв начин във вашето меню, но не копирайте едно към едно. Образовайте се повече на тази тема, тествайте и преценете за себе си. Днес искам да поговорим малко за източниците на различните макронутриенти и кои храни са окей да консумираме по-често. Първо ще разгледаме кои храни богати на протеин са най-предпочитания източник, тъй като протеинът ни е най-важният макронутриент. Супер избор са следните храни. Яйцата, различните видове меса, като пилешки гърди, пилешко бонфиле, пилешки бут, свински меса, които са с по-малко мазнини, като свинско контрафиле, свинско бонфиле, свински бут и други. Телешко месо и пуешко месо. Избягвайте преработените меса и колбаси, като например месата от KFC и McDonald's са много лош избор, салами, пастърми и други, но разбира се, ако не се прекалява с тях, не мисля, че ще имате проблем. Също всякакъв вид риба, особено бялата риба, например хек или лаврак, морските дарове като стриди, скариди, калмари и други също са супер. Нискомаслените и обезмаслените извари, ние харесваме доста тази на Милбона от Lidl, но има и други добри, като тази на Олимпус и на Маджаров. Така на шумелият скир може да си го вземете от Lidl или от Kaufland, като има натурален вариант, както и такива с вкусове. Съветвам ви да наблягате повече на натуралния и по-рядко тези с вкусове, тъй като те имат доста повече въглехидрат. Ние обичаме да си взимаме натурален и с вкусове и да си ги смесваме. Котич сиренето също е супер. Протеин на прах, като той знаете, че не е задължителен, просто би помогнал по-лесно да си набавите протеина за деня, да си правите интересни рецепти и като цяло е доста удобен източник на протеин. Някои добри източници на протеин за вегетарианци и вегани са следните. Тофу, сейтан, леща, боб, темпе, грах, нахут, едамаме, грахов, соев, оризов, нахутен или конопен протеин, соево кисело мляко и соев скир. Ядковите масла също са добър източник на протеин, но в тях преобладават мазнините, така че имайте това предвид. Като голяма част от тези храни са богати на въглехидрати, така че също и това имайте в предвид. След протеина, следващото най-важно нещо, което ще трябва да присъства в храненето ви, са зеленчуците. Както когато се опитвате да свалите излишните килограми, за да сте добре заситени, така и от здравословна гледна точка и през останалото време. Тук като цяло почти няма как да сбъркате. Всякакви зеленолистни салати, домати, краста и други. Малко по-късно ще говорим по-подробно за тях. Протеина и зеленчуците ще са двете ви основни оръжия, когато става въпрос да направите храненето си засищащо. След тях това са плодовете. Тук също трудно може да сбъркате, като изключим, че трябва да внимавате с сушените плодове и фрешовете. Сушените плодове имат много повече калории от обикновения плод, а при фрешовете се губят фибрите и много по-лесно се приемат повече калории. Също така при фрешовете плодовете са отчасти смелени, така да го кажем, и организма ни ще гори по-малко калории, за да ги разгради и усвои. Супер избор на плодове са горските плодове, кивито, динята, пъпеша, ягодите и други. По-късно в видеото ще дам повече примери. След храните богати на протеин, зеленчуците и плодовете, е време да разгледаме храните богати на мазнини. За готвене може да използвате кокосово масло и олиото от авокадо също е чудесно. Все пак трябва да се внимава с тях и да не се прекалява, защото са доста калорични. Чудесна идея иначе е да намалите мазнините за деня и когато готвите да използвате безкалоричен спрей. За вкусяване на салатите от здравословна гледна точка, зехтина е супер опция, особено зехтин екстра върджин, но разбира се, отново трябва да се внимава с него и да се отчита количеството, което ползвате, защото зехтина, както и кокосовото масло и слънчогледовото олио, те имат почти 900 калории на 100 грама. Яйцата, в случая жълтъците, са супер източник на мазнини. Всякакви по-мазни меса и риби също са чудесен избор. От млечните продукти, различните видове сирена са супер, авокадото има
маслините също са чудесен избор на мазнини. Препоръчвам ви да внимавате с ядките, тъй като те са доста калорични и изобщо не са засищащи и даже много лесно разяждат. Малко хора знаят, че в ядките има повече калории, отколкото в шоколада. И останаха въглехидратите. Картофите са супер. Те спадат към групата на зеленчуците, но ще ги сложа и тук, защото имат немалко въглехидрати спрямо повечето зеленчуци. Оризът също е супер, може да приемате и бял и кафяв. Ползвате този, който ви допада повече. Белият не е по-лош вариант, ако имате някакви опасения. Овеса, боба, лещата, нахута и граха също са супер опции. Плодовете, както знаете, са богати на въглехидрати, така че повечето плодове са чудесен избор. Само може би внимавайте с бананите, те са полезни, но не засищат чак толкова много. Много лесно може да се изядат 2-3 банана и да ви заминат голяма част от въглехидратите за деня, така че внимавайте с тях. За сушените плодове, както казах по-рано, е добре да ги избягваме или поне да ги консумираме в по-умерени количества. Хляба и другите стени изделия не засищат особено много, така че внимавайте с тях. Окей, да ги включвате, просто имайте предвид, че може доста да ви разядат и по-трудно да се вместите в калорийния си прием. Пастата в повечето случаи бих казала, че не е много окей вариант, но ако я приготвяте с повечко зеленчуци, може и да е окей. Но ако я приготвяте, например, с доста калоричен сос, едва ли ще успявате да се придържате лесно към хранителния план. И все пак, ако много ви се хапва, просто се опитайте да ги вместите в калорийния прием или да ги планирате. Непрепоръчителните източници на въглехидрати са всякакви сладки изделия, мазни, пържени чипсове, пържени картофи, банички, зърнени закуски с захар, пици, хамбургери, газирани напитки с калории и други. Медът също, някои хора смятат, че защото е много полезен, могат да го слагат навсякъде, но все пак той е доста калоричен, така че както зехтина от източниците на мазнини е доста полезен и трябва да се внимава с него. Същото важи и за меда, който е източник на въглехидрати. Като калоричните газирани напитки може да замените с безкалорични такива, например Coca-Cola Zero, Pepsi Mango, Pepsi Lime и други подобни. Те могат да ви помогнат да се придържате по-лесно към плана. За 99,9% от хората те не са вредни, стига да не прекалявате с тях. Сега трябва да знаете, че всяка храна съдържа различно количество от даден макронутриент. Има храни, които са богати главно на един макронутриент, но голяма част от храните са богати на два, дори и трите макронутриента. Почти няма храна, която да съдържа само един от макронутриентите, почти винаги има поне малко от всеки един. Като следите калориите си за известен период от време, бързо ще научите коя храна какво съдържа, стига да внимавате и да обръщате внимание. Това ще ви помогне много в дългосрочен план. Малко по-късно във видеото, по време на тренировката, ще продължим да си говорим по темата. Прибрахме се и преди да ви покажа какви продукти си купихме, сега имаме един разговор с фотограф, нали така? За сватбата, защото все още не сме избрали кой ще ни прави нашите най-прекрасни снимки от непоправимата ни сватба. Покажи си чашката сам. Държа да отбележа. Вижте. Нейната и неговата. Ани ни ги беше подарила, помниш? Много са хубавички. Добре, сега влизам в един разговор, след което аз ще ви покажа какви продукти си купихме в магазина. Ние разгледахме твоята предишна работа и всъщност заради това се свързахме и с теб, понеже доста ни хареса и чисто цветово, как изглеждат снимките. Обработката. Благодаря. Да, или пък просто да се правят на тези по-специалните моменти, да се направят, ако е възможно, и вертикална и хоризонтална снимка, или пък само вертикална. В всички случаи. Да. В всички случаи правим така. Ето ги всички продукти, които си купихме. Сега ще минем набързо през тях, след което е време за закуска. Първо ще започнем с плодовете и зеленчуците. Взехме банани, ябълки, домати, краставичка, моркови и сладки картофи. Сладките картофи стават много добре с морковче, може да добавите и тиквичка на фурна, ние лично предпочитаме да си ги правим на фурна. Взехме консерви с царвичка и червен боб. Това са нещата от консерва, които консумираме, бих казала, всеки ден, не се лъжа. Взехме от този ориз, който е в пликчета. По принцип не го взимаме него често, но сега такъв имаше. Взехме моцарела, която е лайт, т.е. с по-ниско съдържание на мазнини. Кисело мляко. Скир. Тук имаме още от млечните продукти, още кисело мляко. Ето такива извари с вкусове. Тази е с ягодка. Това е пудинг с ванилия. От тези пудинги с шоколад взехме направо цял стек, защото най-много ни харесват. Това не е платена реклама, просто много ни харесват. Купуваме си ги. Котич сирене също така. Месо. Като взехме две тарелки месо от обезкостен бут. Аз започнах да ям по-често бут, просто защото
повече ми харесва като вкус. Да, малко по-мазно е, но знаете, че не обичам да консумирам толкова често месо и ако консумирам, предпочитам да ми е вкусно. Докато пирешкото филе ми идва малко по-сухо. Ето това филе е невкусено. А тези двете са вкусени с пикантна марината и билкова марината. Знаете, че ги пускат почти навсякъде във всички супермаркети, когато наближи лятото и е време за барбекю, грил майстор. И също така взехме яйцата, пропусна да кажа задължително, и две пици, някакви италиански, едната е с моцарела и някаква шунка, а другата е... Прошуто. Дявола? Пица дявола, не е ли? Дявола пица. О! Това е с пеперони, ако не се лъжа, и е леко пикантно. Леко пикантно, да. Дявола, ужас. Дявола, добре. Личиш, че не си ходила по пицарии толкова много. Ми това за такъв корел, бе. Добре. Кажи, за кога са тези пици? Смисъл? Кога ще ги ядем хората? Сигурно си мисля, че сега всеки път, като ходим си пазаруваме, си взимем пица и ядем. Не, много рядко си взимаме пица, ще ги ядем... За черни дни. Не, във призвам за черни дни. Просто когато ни се... Взимаме си такива пици, защото отзад има калорите и макросите и така си ги смятаме. Да, защото по принцип, когато си поръчаш една пица, която е доста по-вкусна, си я поръчаш да се вземеш в ресторанта, можем да пресметнем всичко, което има. А сега, когато сме по-стриктни, така да го кажа, за да влезем в много добра форма за сватбата, предпочитаме да хапваме пица, на която имаме изчисление отзад, ето калорите и макронутриентите. Като много често, когато правим такива пици, добавяме и допълнително пилешко, например, върху тях. За повече протеин. Защото, честно казано, една такава пица няма толкова много протеин, колкото на нас не се иска. И така, трябва да пробваме, между другото, пак да си направим протеинова пица. Имаме едно видео, в което правим протеинова пица в канала на Ради, може да го изгледате. Мисля, че пицата се получава също толкова вкусна, колкото и тази. Добре, за закуска, какво ще ядем? Ти кажи. По принцип, за закуска си правя или протеинови палачинки, или омлет, или бъркани яйца с някаква салатка от червен боб, царница, краставици и домати, или пък млечна купичка. Това може би са топ 3 закуските, които си правя, като гледам да ги редувам, за да може да не ми става скучно или пък еднообразно. Но днес, може би ще направя... Пица. Да, за закуска. Пица, въпреки съм много гладна и може би няма да правя пица. Нещо с яйца ще. Или протеинови палачинки, или пък бъркани яйца с... Не знам, сега ще го реша и ще ви покажа какво съм измислила. За закуска реших да си направя един бургер, като ще използвам ето тези хлебчета, които не знам дали имат нещо специфично, които могат да се отворят по средата, сега ще ви покажа какво представляват те. Ето такива хлебчета, вижте как се отварят и мога да си сложа съставките вътре в тях. Като аз ще използвам яйца, ще си направя 3 яйца. Тук имам моцарела лайт, която ви показах по-рано, доматки с няколко листа айсберг и това е едно парченце шунка, която шунка беше останала в хладилника и реших да оползотворя това парченце. Като мисля, че в един бургер ще ми стигне да сложа само едно яйце, а другите яйца ще си ги хапна просто отделно и тези съставки би трябвало да се съберат в един такъв бургер. Затова сега първо започвам да правя яйцата, след което ще слагам останалите съставки в бургера. Как го спуках? Ето така. Ще изчакам да стане готово. Слагаме шунчицата, в което ще сложа доматки. Мисля обаче да изчакам сега яйцето, което ще сложа ето тук. Да видим дали ще се получи така, както си го представим. Хоп, добре. Сега обаче ще сложа другите две яйца да се приготвят. Така аз довършвам бургера. Сега, това което ще направя, ще сложа едно парченце моцарела. Или не, ще сложа още един айсберг. Едно парченце моцарела. Ще завърша с едно доматче. Ох, обаче се преснявам дали ще мога да затворя. Като ще сложа и сос. А, мисля, че може да се затвори, а? Какво ще кажеш? Да. Начни го. Спухи го от бой. Оуха! Всичко е готово без последната съставка, която е кетчуп, който е без калории на марката Jim Beam. Знаете, че използваме техните сосчета от доста дълго време.
Като цяло кетчупа е изключително подходящ за бургер. Бих препоръчала и този, който е барбекю сос. Само че барбекюто по-скоро го използваме за месо. По-подходящ е. И също мога да ви препоръчам друг сос, който е ягодка и е перфектен за палачинки, протеинови палачинки или пък млечна купичка. Това са, може би, топ 3 сосчета, които препоръчвам. Сега слагаме. И затварям вече бургера. Като смятам, че тези безкалорични сосчета са чудесна алтернатива на стандартните сосове, които обаче са с калории. Като линк към сайта на Jim Beam може да откриете долу в описанието под това видео и ако решите да си поръчате било то сосчета или нещо друго, което си харесате, може да използвате кодът ми DRUMEVA5 за 5% отстъпка. А сега започвам да закусвам и след това ни чака друга работа. Мартинко, я по-напред, мамо. Да помолим някой да. Разгледахме зелката, защото сте интересно. Между другото, можете да изгледате влога на Ради и на Ани, защото те са снимали доста повече, пък моя влог, както знаете, насочен към нещо друго. Така седнахме да хапнем сега с гледка. Язовир Пчелина. Ето това е, което аз си взех. Една пилешка баржола от Бут. Това е някакъв сос отгоре. И пресни зеленчуци, защото имат по-малко калории. От... Въпреки, че тези изглеждаха доста добре. Тази баржола изглежда около 250, почти 300 грама в сурово състояние. Верно. Ей, толкова вкусно беше. Поне си заслужаваше чакането от 20 и няколко минути на баржолката. Време за фитнес. Аз имам тренировка за долна част. Ради има бутаща тренировка, нали така? Не точно, но може да кажа. Нещо такова. Пареста тук гърми. Желая се още бе. Ще стане. Сега, след като вече знаете кои храни на какво са богати, е време да си направите списък за пазаруване. Сега искам да си вземете един лист и на него да запишете протеин, зеленчуци, плодове, мазнини и въглехидрати и срещу всяко едно от тези запишете храните, които бихте включили в менюто си. Важно е, за да може да се придържате по-лесно към плана, да подбирате храни, които ви допадат. Следващият път, още преди да отидете до магазина, набележете си няколко основни храни от списъка ви и влезте и по най-бързия начин пазарувайте тях и излезте от магазина. Това ще намали шанса да си купите нещо, което не ви е нужно и ще ви саботира съответно. Друго нещо, което може да направите, за да намалите риска да купите нещо, което не ви е нужно, е преди да отидете да пазарувате да се нахраните. Не ходете на празен стомах в магазина или супермаркета, защото шанса да вземете нещо, което не трябва, тогава е доста по-голям. Когато отидете в магазина, ако има някоя нездравословна храна, която е на промоция, така да го кажа, не я купувайте, за да спестите пари, защото ако тази храна е в дома ви, то няма почти никакъв шанс да ѝ устоите, но ако има промоция от някои от храните, които знаете, че е добре да приемате в по-големи количества, то се възползвате от промоцията и я вземете в по-големи количества. Ако ви се яде някоя по-вредна храна, то си вземете само толкова от нея, колкото сте планирали да изядете, защото ако си вземете в по-голямо количество, шансът да изядете повече, отколкото сте планирали е много по-голям. Сега искам да ви предизвикам да направите нещо. Искам да вземете една торба и да сложите в нея всички вредни храни, които знаете, че не носят никаква стойност в менюто ви. Това са всякакви шоколадки, вафли, бисквити, кремвирши, майонези, мазните чипсове, всякакви полуготови храни,
всякакви сосове с калории, газирани и енергийни напитки с калории и така нататък. След като ги сложите в торбата, искам да се отървете от тях. Дали ще ги хвърлите или дадете на някой съсед, или просто те не трябва да са в дома ви, защото ви имате цел. Искам да направите това, за да разберете, че промяната изисква някакви жертви и по този начин, премахвайки тези храни, малко или много заличавате част от стария си живот. Това, разбира се, не означава, че никога повече няма да ядете отгоре изброените храни. Напротив, както предполагам повечето от вас знаят, няма забранени храни и не трябва да делим храните на добри и лоши, защото това ще доведе до лоша връзка с храната. Но за да направите процеса по-лесен за вас, трябва да направите изборите си по-лесни. Като нямате вредна храна вкъщи, много по-трудно ще се докопате до нея, защото имате някаква бариера. Например, ще трябва да отидете до магазина, за да си вземете шоколад, ако ви се хапва, или да си поръчате да ви доставят пица, което пак е някакъв вид бариера и ще помогне. А когато ви се прияде нещо по-вредно, то се опитайте за сега да го планирате предварително и да си купите точно толкова от магазина, колкото сте предвидили да изядете, за да не прекалите. Например, ако ви се яде една вафла, купувате си само една вафла, не пакет от 5-10 вафли, който е на промоция, защото шанса след това да изядете всички е много голям. Дори да не ги изядете веднага, то тези вафли останат ли в дома ви, повярвайте ми, няма дълго време да останат там. Повече относно това как да сме максимално заситени и да сваляме килограми по-лесно, може да видите в две видеа, които ще намерите долу в описанието под видеото. Най-важното, както вече знаете, за да сте добре заситени, е на всяко хранене по възможност да имате храна, която е богата на протеин. Това за мен е, да кажем, извара, яйца и пилешко. Освен храната богата на протеин, при мен винаги присъстват и някакви зеленчуци. Комбинацията от храна богата на протеин плюс зеленчуци ме засища много и то за сравнително малко калории. За нас жените е доста важно да не се лишаваме и от мазнини, така че не ги изключвайте. Правилното функциониране на хормоналната ни среда до голяма степен зависи от тях. Трябва да знаете, че доста голяма част от храните богати на протеин съдържат и доста мазнини. Това са, например, по-мазните меса и риби, така че ако хапвате достатъчно от тях, може да не са ви нужни много мазнини от други по-чисти източници на мазнини, така да го кажем. Но ако богати на протеини храни, които хапвате, нямат много мазнини, то определено включете някоя храна, която си е по-богата на мазнини. Като, разбира се, всичко трябва да е съобразено с калорийния ви прием. Тъй като не искам видеото да става прекалено дълго по тази тема, ще говорим в някое друго видео, което ще бъде само информативно. За сега може да видите в описанието под видеото, ще съм оставила препратка към доста полезни видеа, които може да видите. За след тренировъчното ми хранене ще използвам следните продукти: 200 грама кисело мляко, една цяла кофичка от ето този пудинг, 30 грама овесени ядки, фини ще използвам, един цял банан и 20 грама от ето тези стафиди. Хапнах млечната купичка, беше много вкусно, но добавих малко еритритол, подсладителя без калории. Показвала съм ви го и друг път, просто защото не беше достатъчно сладка, пък исках да ям нещо сладичко. И сега за финал си пресметнах нещо соленичко. Това са от тези оризови чипсове, ако ги знаете, като тези са на една марка Гривас. Които са между другото страхотни. Този е с паприка и зехтин. Я ще ви покажа, ето така изглеждат. Наистина са много вкусни. Като цяло имат и с пица, с сол. Оп, бутнах камерата. С сол и с доста други вкусове. Чудесен завършек. За края на видеото реших да ви разкажа малко кратък апдейт около подготовката за сватбата ни. Моята рокля е на 95% готова, бих казала. Сега в края на май месец ще ходя на последната финална проба. Просто финално ще пробвам роклята преди самата сватба, за да могат да ми вземат мерките и да видим нещата, които останаха да се поправят като детайли. Преди няколко дни купихме костюм на Ради и също е много красив. Много му отива, бих казала, в цветовете, в които ще е охрасна на сватбата. Много си подхожда и така е костюм, който бих казала, че доста изпъква и ще бъде много различен. Няма да се слива с останалите хора, каквато беше идеята. Но аз бях на мнение, че каквото и да сложи Ради, т.е. в какъвто и цвят да облече, в какъвто и дизайн костюм да сложи, пак ще му отива. Просто защото
на красив човек всичко му отива, каквото и да сложи, с някакви супер малки изключения. Също моите родители вече са готови с облеклата си, на ради родителите почти са готови, шаферите и шаферките не са готови все още, ще ги доизчистим. Украсата вече финално я имаме като визия и как ще изглежда всичко. Всъщност утре ще ходим, за да разговаряме отново с хората, които ще ни правят украсата. Също сватбен фотограф вече имаме с този човек, който говорихме сутринта. Всъщност този човек е жена. Много интересно. Доста се доближава до нашия стил, който си представяме, защото вижте, когато си избирате сватбен фотограф, той трябва да е в стила, в който вие си представяте. Защото вие може да искате, например, приказни снимки, каквито ние искаме, но самият фотограф да не снима такива снимки. Просто да снима малко по стил, седно снима и каквото изкара апарата. Нали, по-семпъл, така да го кажа, стил. Докато ние държим на малко по-обработени снимки, пипнати цветове, да изпъкне, както се казва, снимката и да ти грабне окото. И всъщност тази жена доста ни впечатли с това, затова решихме да изберем нея. И също стават някакви други финални неща. Моминско и ергенско партии ще имаме края на май месец. Също е много вълнуващо. И така, за друго, сега да се сещам, пък и не искам да влизам в някакви супер големи детайли. Защото ще си говорим за сватбата малко по-нататък, по-детайлно, така да го кажа. И това, което исках да ви споделя, това беше епизод 2 от поредицата във форма за сватбата. Понеже ще произлязат доста коментари колко килограма съм в момента, на първият епизод ви показах, че съм 57,3, ако не се лъжа, трябва да погледна с точност, но бях 57 със сигурност. А пък днес бях 55 кг. Тоест аз съм свалила 2 кг и 300 грама от началото на свалянето, което бих казала, че е окей. Предвид факта, че аз нямам кой знае колко голямо движение, не съм си дала толкова голям зор, не съм намалила и толкова калориите. Но сега имам така, как да кажа, последни 2 седмици, в които да се напъна малко повече, защото когато мина тези 2 седмици, аз ще трябва да си стоя на едни и същи поддържащи калории, едни и същи килограми, за да може да не се променям спрямо роклята, нали, да не свалям повече, защото в сватбения ден роклята да не ми е голяма или пък да не покачвам килограми, за да може роклята да не ми е малка. Тоест взимат мерките и аз трябва да стоя такава. Нали, са 100-200 грама разлика, няма да е фатално, но просто да не е някаква драстична промяна. Така беше и при балната рокля всъщност. Взеха финалните мерки и повече не трябваше да свалям. И така, подготовката при нас тече усилено, защото остава съвсем малко на нашата сватба, която ще бъде през юни месец, както разбрахте. И ще си говорим малко по-подробно с Ради, когато още наближи сватбата и когато мина тя също. Благодаря ви за гледането на това видео. Ако ви е харесало, ще съм благодарна, ако цъкнете палец нагоре и също така се абонирате за моя канал, ако все още не сте, и цъкнете камбанката, за да ви излиза известие всеки път, когато качвам ново видео. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео.